is the first shark. Just had full mouth of teeth. Oh, yeah, and they're so short. Nix! No, you chill. Babies are fine. Yeah, I see that you got all the different colors on them now. Was it hard finding all of that in different colors? No, actually, Amazon, we have two different sizes, exactly the same colors. Okay. One small and medium. I figured they're going to need the medium. Yeah, they grow fast. Look how big they are now. So how old are they? They'll be 5 weeks in Sunday. Wow. Hi, little babies. I see Raya back there, and Raya's okay with them. You the cat, yeah. Dusty's even better. Dusty will actually come up, but oh, really? Raya's always been standoffish to all other animals. Tolerate, but just give me my space. Space, yeah. Кръста боли от един месец, звънни ме го питай. Аз знам какво ще ми кай, като родиш всичко ще мине. Ма звънни го питай, питай го за изследванията. Не, дай ми телефона, не ми го дава. И то не се на път. Отива ми на вратата, пише от 23 до 10. Кръста боли от един месец, звънни ме го питай. Аз знам какво ще ми кай, като родиш всичко ще мине. Ма звънни го питай, питай го за изследванията. Не, дай ми телефона, не ми го дава. И то не се на път. Отива ми на вратата, пише от 23 до 10.